Наред е Емил Каменов. Не мога ли мине някой друг преди мен? Чуда се. Това Шекспировата галия, което разчитам в погледа ти. Не е баш Шекспирова. Или огромната болка, която имат героите Къде съм ги на отрепал? Достоевски в тежката Я ли съм наред? руска литература. Я ли съм наред? Ти си наред, има едно копие пред Ивайла, има едно копие пред Емил Русев. Я понеже съм най-големия простак, сигурно от всичките тука. Искаш да кажеш на Балканския полуостров? Не, добре, всичките тука се барат за учени, за тарикати. Я понеже съм тапанар. Нали? Защото работя като охрана. Обаче забелязвам, че всеки, който иска да си ходи по някаква странна причина, остава. Значи не иска толкова много да си ходи. Не знам с каква цел са влезнали всички тия тука, защото аз ги казвам колеги. За Жоро е ясно, той ми е брат и там нещата са други. Онова момиченце също много го уважавам, крайното. Маринка, нищо, че всички я нападат. Аз я уважавам, защото виждам други качества в нея. Може да има нещо в нея, тя си ги решава, като излезе навънка, проблемите си нейни, не наши. И ние не трябва да ги обсъждаме. И затова я уважавам и затова съм зад нея. Ма не ми харесва, като сме една игра, къде трябва да дириме някакъв чикиджия или чикиджийка или курва ли, да знам каква. Мъжка ли, женска ли, картицата. Моля те, не използвай нецензурни думи. 100 пъти сте ме питали кой е. Аз се казвам, че ме боли фара за картицата. Фара е окей. Фара си ме наистина боли, ама наистина един път съм... Сега ще кажа кой е. Ако сакат, нека ме послушат. Ако нещат, си е техен проблем за зрителите, казвам. Защото поне съм простак, нали? Всички мислят, че съм... Нямам елементарно възпитание. Имам и то много. Разбираш ли? Елементарно възпитание имам и то много. Благодарение на моите родители. Това, че се държа тук така... Аз така обичам да се държа. Аз го разбирам това и... Разбираш ли? И картицата е мъж. Емил Русев. Разбирате ли? Разбираме, аз че съм мислиш сапанар, така. не веш, не си чета дневника, не чета нищо. Дошъл съм от тази игра. Хубава. Харесва ми. Да играм. Дали ще спечелиме, дали ще биеме, дали мога пувам или не мом. Важното, че се фъргам напред, да им ме боли фара. Разбираш ли? Да. Ама не искам да има подмолни работи отдоле под имаста, защото я ги знам кой ги прави тия подмолните работи. Ако взем си отворим устата тук, защото си мълча от тази база за абсолютно всичко, брате. За всичко си мълчим, разбираш? Ако трябва и аз си отворим устата, какво казах на Бурхан, нали, на Боби? Щом казвам, че всички, значи мога всички. Разбираш ли ме? Ще изпочупа цялата база и охраната ви ще биям и всичките ще ги претрепем. Разбираш ли? Аз реших, че... Ама, слушай ме. Ама не искам да правим такива неща, защото дойдох да играм, да се запознавам с готини пичове и пички. Разбираш ли? И са готини. Ама не го показват. Показват го и после като дойме тук от тази шибаната зала, айди това копия го струших. Като дойдете тук от тази шибаната зала и става на майката си она работа. Разбираш ли? И затова ме яд, защото всички са готини. Всички са готини. Ако ме притесняваш като... Ама да вземат малко да се запрат и да играме, нали, играта се казва картицата, не се казва фани ме за дедовия, нали? Ние доста предавания сме продуцирали, но не се сещам за предаване, което да се казва фани ме за дедовия. Така. Затова апелирам към всички, защото всички сте ми приятели, всички ви уважавам. Ти знаеш и ти знаеш. Тия са дубъл. Нека да играме и да покажем, че можем по втория сезон да изкараме картицата и да си сложиме друга. Аз това искам, разбираш? Защото имаме си едно башче тук между нас, да. Че като намериме картичката и е там на една полянка на Бако Само, има една хубава полянка, къде ще отидеме, я лично я на картичката съм му обещал, че 2 вибратора тип пингвинче ще му ги наврал газа. Ама... Без вазелин. Ама картицата не е виновна за това, че е получила тази задача. Защото всички се фанаха на то бас и го казаха. А аз го потвърждавам, че го направя.
Жоро ще ми помогне. Даже двамата викнете камера, ако не вервате, бе. Съжалявам, брат, аз играм така, защото знам, че ти си. Добре, де. Нали това е играта? Това е играта. Няма право никой да ми се сърди и не искам никой да ми се сърди. Ако не сте ме разбрали, да се повторя още един път. Бъдете лора, не бъдете гяволе. И аз съм простак, от Монтана съм, обаче май изглежда, че по някой път съм малко по-умен. Това на Като английски, си мълча. това, което ти тук ще направи на английски се казва coming out. Семия така Човек се мълчи, казва. мълчи, после става и за 5 минути ни оставя всички значи, без да... като казвам, че като се ядосам от тази база, ще я потуша цялата, ще я потуша за 22 секунди, разбираш ли? Боли ме газа, после къде ще ма съдите, какво ще правите? Тестерите се справиха за Тестове, 44 секунди. Значи, дека да бъдем ора, бе. Дойдехме тук от тази да играме, от тази игра да играме. Що като долме тук всички се карат и после по 2 дена се разминаваме от тази база, бачили сме пътни знаци, бе, деба майка му, деба. Не може да си сготвим едно, не може да пием по едно пиене, моля бе, ти деба се, майка му, не деба. дей да псуваш, извинявай, но те моля, не дей да псуваш, бе, човек. Не дей да Не моля псуваш, моля те. разберат ти хора, че това е игра и ние останало 2 седмици, 3, трябва да намерим картицата. Ами, по-добре да я намериме. И я така викам. Давай на там, че се ядосах и... Това е както ще вожда строиш още едно казва, копие. вожда както каза, Ще казах. строиш още едно копие. Не да дей го повече да чупиш. Извинявай за копието. Няма никакъв